Виктор Генев се оформи като един от лидерите на този отбор. Това е национален. Национален човек. Варианта на Денев да реши да пробва и Греков ще изненада Марко. Близкия на Греков така и направи. И не беше никак далеч от истината. Майстора, доскоро в първа лига, отстъпи в тази класация на Клаудио Кишеро, но пък най-резултатният футболист. Още в началните секунди Жоао Пауло бележи 13. Зиев с глава. Жоао Пауло протегна крак и овладя. Той за Неделев, отново към Жоао Пауло. Опасна атака, разбира се! Трябва да бъде позиционирана на стената Стефан Апостолов. Ето го изпълнението на Неделев. О, 2-2! Миг на брилянтност от Тодор Неделев и Ботев въз... Неделев. По-ангажиран от началото на второто полувреме. Неделев с 3 опции пред себе си. Индивидуално. Неделев продължава да играе сам. Сега вече Жоао Пауло. Той връща за Неделев. 4-3 в полза на Ботев Пловдив. Тези двамата продължават. Димов
Потърси комбинация с Шопов. Неделев обаче усети намеренията на другия капитан и пресече. Жоао Пауло от дясно. Пас по земя към Филипе Бризола. Може би още по... Неделев преодоля Давронов. Неделев 3-3. Топка за Жоао Пауло в наказателното поле. Удари гол! Атанас Атанасов излезе напред и това позволи на Иван Стоянов да напредне толкова дълбоко с топката. Жоао Пауло. Рикошет и на пръв поглед може би... Именно. Локомотив Горна Оряховица с човек по-малко на терена, докато прави екипировката си Димо Атанасов. Красен Трифонов застава в неговата зона. Центриране в наказателното поле. Светомир Панов, Неделев. Задържа Тодор Неделев. Стартира Жоао Пауло. Тук няма засада. Страхотен шанс за Жоао Пауло. Сам е той срещу вратаря. Страшно, когато особено имаш и подавачи, като Иван Стоянов и като Тодор Неделев. Още една грешка този път на Венцислав Керчев. Тодор Неделев. Задържа Тодор Неделев. Успява да се справи с Керчев. Града. Тук резултатът трябваше да... Изпреварен Димо Атанасов. Пак Жоао Пауло зад гърба на Керчев. Изстрел на Жоао Пауло този път над вратата. Локомотив. Този стадион обаче е по-близо до София, отколкото до Горна Оряховица. Няма засада. Хетрик ще има ли за Жоао Пауло? Да! Антоний Здравков към участие в плейофите за класиране на европейското първенство. Тодор Неделев, чудесна работа на Тодор Неделев. Излезещо подаване за Жоао Пауло. Ще успее и той да нанесе изстрел. Париран опитът му от Румен Сандев. Подаване се... Трима около него все пак намери начин да комбинира със свой съотборник. Адмирация за това, което направи Бризола. Неделев с още едно хитро подаване. Това е истинска възможност за Ботев Пловдив и резултатът е открит. На стената подредена от Янко Георгиев. Иван Стоянов се засилва, пропуска топката. Тодор Неделев успява да я изпрати до вратата. И каква намеса само на Янко Георгиев. С пълна сила се затвърди, що се отнася до Ботев Пловдив. От февруари насам, а включете към това число и този двубой. Бризола сега в наказателното поле, без компромисно. Partire Jordan Minev, mentre viene incontro Manolev. Intercettato da Candreva che poi però sbaglia, attenzione, Nedelef il sinistro, palla sopra la traversa. 7 minuti 20 secondi, tutto questo dopo. Dietro ancora Bonucci. Si fa vedere De Rossi. Viene incontro anche Candreva. Scatta Abate, lo vede De Rossi, la chiusura di Nedelef. Il fraseggio poi con Diakov, anzi con Gatro a Jordan Minev. Si fa incontro Manolev, pallone poi per Diakov, il velo, Diakov ancora il cross dalla parte opposta, arriva Nedelef, il sinistro al volo, la deviazione, la grande parata di Buffon e non è... Contro Bodurov, le finte di Candreva, arriva anche Giaccherini, poi intercetta palla a Nedelef, che poi riesce a servire Bodurov, va a commettere fallo. Giaccherini è il primo. Kam im Januar ablösefrei. Klare Nummer 1 bei Plovdiv. Mein lieber Schwan, Sven Ulreich überrascht von diesem Weitschuss. Romario. Minev. Außenpositionen und wieder Riesendusel, der kommt da, Romario, meine Güte, in der Mitte war es Anise. Schwab raus. Nedelef. Und die nächste Möglichkeit, da ist das Tor! Da ist das Tor! Mann, oh Mann, oh Mann! Scharov, der Innenverteidiger. Stoilov ist entsetzt und der Konter läuft über Harnik. Gleich natürlich die
die Zeitlupen. Könnte abseits gewesen sein. War im ersten Moment natürlich so nicht zu erkennen. Gentner.